Здравейте, хора! Аз съм Мирко и ще правя клип на Clash of Clans. Виждате... Виждате колко по-развит съм от преди. Вече съм 40 левел. Влизайте в този клан, един от най-добрите в света е. Ето ще покажа топ. Ако искате да го намерите, влизате в топ клан България и отивате на на 168 място. Волфератор се казва. Много донейтват. Махнаха донейта, иначе на всеки беше по-много. Виждате в ларовете. Малко сме загубили, но ще се възвърнем звездите. Някой донейтва. Та и аз ще искам. Донейтват много. На всички. Ето Уизарди на 5, гиганти на 6. И други неща. Гиганти на 8. Сега ще покажа една атака и стея Уизарди на... Мислех, че няма да взема на 100%, но... Ще... На това му бяха донейтнали и затова реших да се включа моя донат. Той мисля, че няма да успея да го взема на 100%, но го взех. Лесно. Не беше много лесно. Уизардите свършиха доста работа. Вижте, дочистих го доста. Знаеш ли, че ще съм донейт, нали? Ето, вижте, гигантите почти умряха. Найдоха и помогнаха. Станаха му две камени на трети или на втори, не ги знам, но и ги унищожих. Беше лесна тази атака. Виждате, имаше той три билдера. Нападнах го за купите. И вече имам Тарбарака на първи левел все още. Тук ще го дам. Не много тъпи лидер, глядаха. Да, гигантите, два пъти чупа. И ще вкарам моята атака в лара, на том бяха донетнали Валкирия. И не можах да го вземя на 100%. Сам един дракон. Ето виждате, първо пусна с дракона, защото най-че му са донетнали нещо. Ето, донетнахме му, дракона ми го унищожи. И тук не видях Валкирията, но сега пуснах гигантите и Валкирията дойде изведнъж. Ето. Гледайте, унищожи ми всичко. Стана ми накрая само един дракон. И кой направи един дракон? Ето, ще го пусна на 4 забързане. Взех една звезда от неща God Storage. Добре, трябваш да го взема и на още една, но не остат. Тук дядо вика, ще пусна една атака, ето тази доста добра атака на Вики. Виждате, не го взе на 100%, но те без звезди ги там колко беше, една пак се изгубри на танкал 11. Виждате, Вики се ядоса тук малко, защото му умряха уизардите, гигантите,
А то ми бяха донейтнали Валкирия. И затова тук пусна боларите. И спелката отровната. И защото се притесняваше доста за Валкирията и Уизарда. И ето тук пусна болара, Ладлера, гигантите. Ще го забърваме малко. Боларите доизчистиха доста неща. Унищожиха Танхала и Ментал Тауъра. На той му е на втори или на първи левел. Виждате, е доста добра атака. Кинга срещу Куина и Куина Би. И аз исках да видя Куина и това каса сбиха. Барбара, донетнаха ми гиганти на 8. Тън-тън-тън, Вики. Мерси. Мерси. Вики. Мерси, Вики. Той донетва сам гиганти, но това не е лошо. Чакай. Няма набор, най-вероятно. Той не си пише. Ще ви покажа. И тези бяха атакували миткоти. Виждате, 13 валкирина. Някой си там левел. Пети мак. Пуснаха ги някъде. На забързан го дадо. Поне, че имахме късмет. Май на Вики му донейтнаха. Не знам. На миткоти. На кой? Да, Лава Хауър. И в Комен донейтват и Лава Хауъри. Зареждат много. Казвате, вече съм 40 левел и искам да пусня една атака. Някой писа. Митко ти. Чакай. Да, тази атака с фарминга беше добра. Това беше да взема една подпорта. И му я взех и тук Кинга му беше проблем, но... Все едно. Ето, ако не се сигурни. Вече 2100 нарби елексир. Някой пак. Има ли голем? Митко иска голем. Митко. Ще ви покажа една атака на... На лидера ни. Доста добра, да. Просто нямаше болари лидер. Има болари, но не ги използва. Тук е тъпо, защото само с Арчер Куин го победи, а някой му донейт на нещо. Няма да видим какво е. Митко. От болар на трети. За първи път виждам да... Не за първи, за пети, шести. Един болър, колко ли е място? То списа някой да те е питал. Не. Така, виждате, клана е доста добър. Доста, да. Влезте, много ще ви донейтват. Вижте, Алекс, какъв е слабак. Изобщо не става за гиганти на трети, он батанко. Ей, това изобщо не става за него. А, те донейтнаха и на Вики.
Да видим какво. Казах ви, ще ви донейтва нова 3-2, но голем. Добре. Доста добре е, че донейтват. Който има място за болър, всъщност и аз имам. Той един болър, колко място, не знам, сега ще ви кажа. Един болър е... Чакай. Бърбарата вижда, вече имаме 3 лори. Един болър. Еми, 6 място. И виждате макс над болър. Но кой от нас ще има макс над болър? Май лидерът. Така. Гледах едно клипче, че излезе... че излезе ново такова. Няма, никой няма макс над болър. Те на втори са донесли. Копи нещо. Виждате. Така съм се развил. Абонирайте се за мен. Ще свършвам клипа. Влизайте в плана. Ще ви приемем. Очаквам. Ще покажа и други клипове. На който в плана се харесвайте бутона. И коментирайте, ако искате да показвам и други. Чао от мен, абонирайте се, харесвайте и коментирайте. Чао!